Добър вечер на всички. Ще направим един преглед по търговската стратегия Хаос на три екрана на запис, тъй като вчера уебинара не можа да се състои. Първия набор е дневна графика, 4 часа и 1 час. При еврото имаме продажби. Това са допълнителни продажби. И на третия екран тези допълнителни продажби сега току-що са се задействали. При швейцарския франк пък имаме покупки. Това са допълнителни покупки, които за малко не са успели да станат основни покупки. На третия екран, ето тук те са задействани, даже така доста от движението е минало, почти не, на половината вече Take Profit е прибран. Сега ще видим какво ще стане с Take Profit 2. При паунда, тук сигналните линии са за нагоре, т.е. имаме влияние на златен кръст, което означава покупки и само покупки, т.е. това са допълнителни покупки. Имаме и дивергенция, която още не е оформена, но от втория екран тя е потвърдена. Така че тези покупки, ето тук, се дави добре, както и тук, разбира се. Тук нещо се дави, но по-скоро тук е загуба от тези покупки, а дивергенцията е задействана и след това има сериозно отскачане от входа по нея. При иената, какво е положението? Нисходящи са сигналните линии, значи допълнителни продажби и конвергенция, потвърдена и от първи, и от втори екран, което значи покупки. Тези продажби тук много добре са дали, тук са дали много добре, а покупките, ето сега вече са отворени и на момента нещата са около нулата. Ще видим как ще се развият нататък. При Австралия имаме продажби, това са допълнителни продажби и вторични покупки. Продажбите, ето тук са били хубавите продажби, тук не са се отворили, а покупките, евентуално тук, ако са били, иначе сега имаме тук buy stop по тези покупки. При Канада имаме покупки все още, тези покупки продължават с това възходящо движение и даже са на път да се превърнат в основни покупки. Това е само което виждам. Само да погледна да няма и дивергенция. Да, имаме и дивергенция. Но тя е била потвърдена доскоро, до преди 2 дни от първи екран, сега вече не е. Така че покупки и дивергенцията, ето е тази дивергенция, която доста добро движение е направила тук. А сега тези покупки седат тук и чакат да бъдат отворени евентуално. При Нова Зеландия имаме продажби, допълнителни продажби и това е. Тези допълнителни продажби седат и чакат ето тук. Продажби имат и тук и даже мисля, че е изпълнено на 100%. При евро-йена имаме продажби и конвергенция, която в момента е потвърдена първи екран. Значи тези продажби са дали тук, тук, тук са дали, а тази конвергенция също много добре се е развила. И до момента даже мисля, че на 100% е изпълнила движението. 140, 138, абсолютно точно изпълнение. Така, паунд йена, продажби и това е допълнителни продажби. Тук тези продажби, ето тук не са успели, тук е някаква загуба, мисля, че се е получила. 190, ами може някой брал Take Profit 1 тук, ако нали, бил малко по нали, преди целта. И това и сега тук други продажби чакат евентуално да бъдат задействани. Златото имаме, ето тук сега сигналните линии са допрени, но все още са в черен кръст, така че това са едни продажби, които са се превърнали в основни продажби. Тоест така силен сигнал при златото. За съжаление параболата е влезнала доста късно, хубаво щеше да е да влезне ето тук някъде, но
каквото такова. Ето тук тези продажби са отворени и ще видим дали ще се развият към печалба. И Австралия иена, да погледнем на дневна графика, имаме продажби, ситуация за продажби и конвергенция, която е потвърдена от първи екран и от втори екран. Така че тези продажби ето тук са се отбелязали и сега в момента е отворена покупката по конвергенция. Сега набързо ще направим и на по-малкия набор екрани. Ще направим такъв преглед. Това е наборът екрани. 4 часа, 1 час, 15 минути по търговската стратегия. Хаос на 3 екрана. При еврото имаме покупки. Тук. Това е само покупки. Много добре се получили тези покупки. Обикновено в това време, значи около 8.30, 9.30, най-добре се получава. А тук така, нещата са се задействали с тези покупки. Сега тук има едни, на половината са изпълнени. Още едни. Но това е вече, това е 9.30 днес, 27, това е било на 23. Така, много дълго възходящо движение при еврото и след това, тук нямаме сигнал. При швейцарския франк имаме продажби и само продажби, това са допълнителни продажби, те на няколко пъти, тук може би тейк профитът му е хванат, тук вероятно не е. 40, трябва поне 30 да има, няма. А всъщност 15, който е търсил, да. Това е. При паунда имам сходящи линии, сигнални, покупки и дивергенция. Да, дивергенция ясно изразена по това и от първи и от втори екран. Да видим, ето ги тези покупки много хубаво и дивергенцията също много хубаво. Така че от 23 до момента някъде тук доста добри движения при паунда. Добри печалби сме. При Канада имаме продажби и конвергенция, потвърдена от първи екран. Продажбите не са дали много и все още не са на минус. Т.е. не са затворили на загуба, но са на минус от 19 пипса. Тези продажби добре са получили, а конвергенцията чака да бъде отворена. Така, при Австралия имаме какво? Покупки. Покупки имаме. Да, допълнителни покупки в момента. И те добре са се получили. Ето до тук сега други чакат и така. Може би тези покупки, да, те са били преди няколко дни, така че ги има. При иената имаме все още продажби, допълнителни продажби и вторични, а не всъщност това са вече основни продажби. При иената, които те ето тук са се получили тези продажби и по-нататък ги няма. Тук вероятно не са отворени сделки, да, само 2 пипса. Така че тук продажби, който е продавал, това е хванал, друго няма. При иената, защо минаваме? Австралия го видяхме, стигаме до Нова Зеландия, точно така. Покупки, това са допълнителни покупки и вторични продажби, ми предлага Нова Зеландия. Ето, хубави покупки и също не лоши продажби, които все още работят с Take Profit 3, т.е. третата част от сделката е още отворена, другите две са затворени на плюс. При евро-йена имаме покупки, по същия начин допълнителни покупки и вторични продажби. Покупките много, тук тези, този параболи гледаме, ето ги и продажбите също добре. При паунда имаме покупки, дивергенция, потвърдено от втори екран. Покупките, ето от тук, и хубаво нагоре, и продажбите хубаво надолу. Така че добре. И остана тук златото от тези, значи покупки само.
Една дивергенция няма да е лошо да има. Но няма. Може да се вземе и тук дивергенция, малко е така, изтеглена за ушите, но може да се вземе. Тя е потвърдена и от първи и от втори екран при златото. Тази, ето това, нали, да се вземе. А иначе покупките много хубаво се получи. И остана Австралия и една от тия, дето ги следим на 4 часа. Сигналните линии са все още под нулата, т.е. не под нулата, а за надолу насочени. И конвергенция, на която е потвърдена от първи екран, а от втори не е. Така че имаме продажби, които втори екран ги превръща в нови продажби. И на третия екран тези основни продажби, тук следят и още не са се отворили. Вероятно ще се отворят. Покупките, конверсията тук е дала своята печалба. Това е този преглед. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, пишете на посочените координати. Приятна вечер на всички. Успешен трейдинг ви пожелавам. Чао, до следващия.